Здравейте всички, аз съм SkyMamBG и днес отново ще реагирам на една стрим компилация, направена за мен. Този път човек, който е направил компилацията, е VascoBG Gaming. И да, нека видим какво е направил печагата, да видим дали се е постарал, дали не се е постарал, да видим какво се е случило. Ако компилацията ви хареса, линк ще има отдолу в описанието да подкрепим Васко в начинанието му да прави компилации. Освен това, ако ви хареса, може да харесате и моето видео, нали? Все пак. Така. Бам-бам. Отново се слагам в онзи ъгъл. Ето. Абе, тук където съм аз, няма как, не знам защо се соча, като няма как да се посоча. За да просто да не закривам камерата. И... Да? Надявам се това да не е прекалено силно, окей. О, помна го този клип. Слушайте внимателно как ми се промени гласа без никакви ефекти. Не знам как да застана. Да. Да, братле. Да. Да, без ефекти. Да ме виждате, че не лъжам. Ето. Пичове, в момента изчезвам, донът и ма заливат без никакви ефекти. Защо? Чарли дойде при мен. Защо аудиото изостава? Чарли дойде при мен. Това е много странно. Много си як. Ти си много як и безстрашен. Бе-страшен. Евала. Това видео го помня, трябва да го погледна. Тогава много се бях тригърнал. Така. Support a creator SkyMamBG. Тук бате се случва ебати. Да ти ткам такова. Тук е бати боя се случваше, докато аз се събирам патрон. Друго нещо, което се случи в 6-ти клас, последния път, когато бях на заболекар, не искам да си представям какво се случва в устата ми в момента. В момента косата ми е по-зле. То ще се щупи! Между другото, тоя кичур, който тук стърчи нагоре, все още имам проблеми с него, това е и тоя кичур, който в момента няма силата да стърчи нагоре, защото е прекалено дълъг, но пък винаги виси надолу. Не знам кое е по-добре. Ще се щупи! Трябва да го отрежа. Това защо съм го включил в клипа изобщо? What the fuck? Това е че too much. О, тук ако не го убива, бате, няма си го проста. Yes! Бати балъка! То банан, откъде се появи, бе? Аз не го видях! Вие видяхте ли го тоя банан? Майка ти ще... Бате, тъпя банан! Та защо не го убих то? Но макев как ключа някакви моменти, в които просто вредно. Бате, как мога съм такъв капут, бе? Но това от агресивния ми период. Оле, какво бате, праве? Какво праве, братле, как бе? Как съм такъв капут? Ми, аде, как? Царбе, ма, носа да му ева. Утре имам 5 часа втора смяна и първите 2 имам тест по бел. Еми, после ще си бараш макарите. Какво ми става в този ден, бе? Но майка ти путката. Какво ми е ставало в този ден, сериозно, защо съм толкова агресивен? Когато си на... Ей! Ей! На 5 ръки и множественото число завършва на и в български език, братле. Смисъл, моля ви, ако някой от вас пише мекици, ръки, компилации, Гошко, множественото число в български език завършва с и. И кратко е за единствено число. Няма форма на множествено число с и кратко. Всичко е с обикновено и. Не е ръки. Това не може да е грешка при клавиатурата. Смисъл, евентуално може, ама ще го видиш, братле. Смисъл, компилации, ръки, мекици. Не, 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 не. Ръки е гръцкия, римския бог на ракията. Не, ръки не съществува. Моля ви... Иначе няма обяснение за това, което виждаме. Няма да поема отговорност. Какво правя тоя ден, бе? Шит, нямам материал! Майка ти в газа.
Ма съм и агресивен и се урегвам. Тук съм на границата на самоубийството. Какво правя, what the fuck? Аз съм бати на адекватното същество, бе. Шполите се чуват на микрофона, братле. Откачех. Забелязвам! Съгласен съм. Защо му се фърлих така, а те хой ма питай. То мог си го убия, като стой та гледай с калашника отгоре. И му се набутах. О, добре че. Добре че. Добре че от... Толкова ма беше убил, вате нямаше да си го проста. Как флексвам, бате, един кил ще направя. А така е, умри бе. Киловете ми с Rocket Launcher между другото не са много. Обикновено мен ме убиват, когато... Така аз самоубивам като ползвам Rocket Launcher. А така. Кво е така бе, остана на 10 хелт. А така бе, аре умре. Това е тая игра, братле. Аз тук я наказвам един след друг. What the fuck? What the fuck? Това е много добро, бе. Volume warning. Аз намаля слушалките. Това е от видео в YouTube. Ти нормален ли си? Това от видео в YouTube. Twitch, усталджи, мусталджи. Само дете имаш една помпа, това го спаси. Аз нямах нищо. Така да имах супер яки оръжия, имах калашник и синьо SMG, но просто имаш 10 000 човека, пичува, мерси, че гледах този клип, не знам се да ви е харесало, как се излагам. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страница ми, да посетите в Instagram, дата линк са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми и линковете за игрите от Epic Games Store. Мерси, че ме стърпяхте, мерси, че изгледахте цялата ми простотия, мерси и бай бай! Аз нормален ли съм, бе? Благодаря за гледането, надявам се компиласта да ви е харесала. А така, subscribe, like, subscribe тука, like, subscribe тука. Very nice. Мъкни бе. Very nice. Отидете, харесайте компилацията на Васко, постарал се момчето. Аз не нося отговорност за абсолютно нищо от това, което видяхте. Очевидно имам някакви проблеми сериозни. Имам насрочен час за психолог. Скоро отивам. Надявам се този клип да ви е харесал, ако е така не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страница ми, да последвате в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, където може да виждате такива неща лайв всеки ден. Всеки ден, понеделник, вторник и сряда. Харесайте клипа на Васко. На Веско, защо ще не му объркам името? Както и да е, съжалявам отново за простотията, която видяхте, мерси и бай бай!